Здравейте и добре дошли в главата на терапевта. Аз съм Александра и за мен е чест да ви водя на това пътешествие в главата на един терапевт, като все пак нека не забравяме, че и ние терапевтите сме хора. Така че това, че сме терапевти, може да ни дава някакви допълнителни знания и умения, но все пак не ни прави нечовеци. И днес се включвам с този секси паднал глас, защото в последните 4 дни аз съм stay-at-home cat mom и се боря с някакъв много упорит вирус. Обаче, честно казано, ми даде интересни размисли и стигнах до някакви важни изводи, особено важни за мен, пък се надявам, че и на някой от вас може също да са му полезни и реших, че какво пък като гласа ми е такъв. Да, има шанс малко да ви подсмърчам, има шанс малко да ви кашлям, ще гледам да не е директно в микрофона, но може да е ценно това, което всъщност ще излезе, защото нещата, за които си мисля тук в последната седмица, са много свързани с начина, по който живеем, като така наречената хъсъл култура. И това, че живеем все с педал натиснат додолу и то във всички аспекти на живота ни като че ли. Та ми се иска днеска малко за това да ви говоря, за това колко ми е трудно да се преборя с това бързане и с това постоянно трябване да се правят някакви неща и все едно изпускам нещо. Честно казано, това даже е било тема и в личната ми терапия на няколко пъти, че имам едно усещане, че все едно бързам за някъде, все едно нещо ще изпусна, все едно за някъде закъснявам. И да, това може да се обясни, разбира се, с характеровите структури, парламента на характерите и изобщо с моите особености. И да, всъщност пак подсказвам, ако искате да научите повече за характерите, влезте в Jaya Tribe, в платформата ми, оставила съм ви линк отдолу в описанието, където може да научите всъщност всичко това, което ние учим в института, когато се обучаваме за терапевти на един много човешки език, направено достъпно за употреба, за практическо приложение. Та да, всичките тези неща могат да се обяснят по този начин, обаче какво от това? Много често, всъщност по-голямата част от нас вече са много добри. Предполагам, че щом сте тук и слушате в момента това, вероятно сте от хората, които се интересуват, които търсят, които четат за личностно развитие, които слушат такъв тип подкасти, които ходят на най-различни курсове, може би даже се обучават в някоя терапевтична парадигма. И знаете ли, изключително добри сме в това да знаем. Ама много сме добри в това да знаем на теория нещата, да ги имаме като факти в главите си, обаче не сме чак толкова добри да ги прилагаме на практика или да ги разбираме дори. Защото това, че нещо го знаем като факт, не означава, че истински сме го разбрали и че истински сме го втелесили и сме го приложили в живота си. Защото мисля, че всички много добре знаем и всички вече сме наясно колко е вредно това да сме стресирани. Това е навсякъде. И по телевизията го говорят, и по всички такива подкасти, и всичките нови модерни байохакинг конференции. Навсякъде се говори за това. И какво от това? Какво като го знаем? Все едно нещо се е променило в живота ни. Уж си мислим, че правим нещо, уж си мислим, че стараем се нещо да променяме и въпреки това не е като да сме цъфнали и вързали, като че ли. И за това ми се иска първо да поговоря, може би точно за тая хъсъл култура. Сега от английски превод хъсъл е това бачкаторство, това педала на гъста да е натиснат додолу, малко да този принцип ще спя когато умра, че има толкова много за постигане. Всъщност това е начина на живот на свръхамбициозния човек. А ние, поне моето поколение, поколението на милениалите или иначе казано децата на 90-те, сме отгледани по един начин, в който ни е казано как света е наш, света ни чака, как можем да станем каквото поискаме ние, можем да бъдем каквито ние искаме. И изведнъж от това да ни се отвори една врата пред нас, от това да имаме толкова много възможности, се стигна до една друга крайност, която не просто имаме възможности, ами имаме изисквания. Имаме очаквания. Дали от родителите или предните поколения към нас, дали от нас самите към нас. И наскоро
на един фестивал, който организирахме в Германия, който беше, между другото, изключителен фурор, страхотен се получи. Бях keynote speaker, сиреч там една от лекциите водих аз, която е пред цялата аудитория. И беше точно на темата как се работи с различните поколения. Защото да, ние знаем много добре, че има разлики между различните култури, между различните етноси, може би. Има някакви неща, които ни правят така хоризонтално различни, но има и неща, които вертикално ни правят различни. И това е времето, в което сме израснали. Защото времето, в което растем, си идва със собствената култура, със собствените особености. И сега няма да навлизам в свръхподробности. Сега, в интерес на истината, в това ще го чуете някой от вас в неделя, на 5 октомври. На 6 ще имам такава лекция, същата тази лекция, вече на български за българска аудитория, в диалози за пораснали към нашия институт, където всеки месец правим такива достъпни лекции за широката публика, които са интерактивни. Не е само някой да ви говори, ами е с задаване на въпроси и става много, много интересно. Така, тази скоба да я затворя. За поколението на милениалите, с което мисля, че вече по-голямата част от хората, които слушаме подкасти, сме. И до някъде всъщност прелива и към следващото поколение, Gen Z, зумерите, които са хората след 97 година нататък. Сега за Gen Alpha няма да говорим, те са все още доста малки, надали слушат подкасти. Но за нас, милениалите, нещо, което е супер типично, е перфекционизма. И това, че на всяка цена трябва да се постигат някакви неща. Това, че всичко, което искаме, би трябвало да се постигне с много труд, но в същото време нещата, които уж са ни обещани, нали, светът ни чакаше уж, се оказват почти непосилни за постигане. Ако това, може би сте попадали на такива мемета из интернет, което сега разбира се, че повечето важат по-скоро за щатите, защото там е по-голямата такава култура. Обаче мисля, че си важи с пълна сила и тук за България. Ако за нашите родители е било много по-достъпно да се здобият с жилище, в днешно време цените са толкова безобразно високи, че става много, много по-трудно сам човек да може да си позволи да го купи. Супер трудно. А второ, дори това да се изнесе да не живее с родителите си, се оказва, че е всъщност супер трудно. И имаше една статистика, че българите са хората, така младите българи са сред хората, които най-късно се изнасят от вкъщи. И мисля, че средната възраст беше... Сега имаше разлика между половете, така че може би докладвам за единия по-конкретно, но със сигурност едната цифра беше 28 години. Е средната възраст на изнасяне от вкъщи. И когато това се споделяше, имаше сумати подигравки едва ли не, че сме мамини дечица, че си седим вкъщи на мекото и на удобното. Има някак... Като че ли хората не поглеждат от другата страна на това, че наемите са безобразно високи, ипотеките и кредитите са... То не самите кредити толкова, колкото самите жилища са безобразно скъпи. И всъщност е адски трудно, когато започнеш да работиш тепърва, да можеш да си позволиш да се изнесеш. Освен ако не се изнесеш с една тумба други хора, с които да си делите наема. Но пък ние в България нямаме обикновено толкова големи жилища, в които спокойно да могат да живеят няколко човека, които не са от едно семейство. Така, нали, уж ние милениалите, трябва всичко да постигаме. Всичките тези неща уж са признаци за успех, обаче се оказват много трудно постижими, много някак далечни и непосилни. И въпреки това продължаваме да се спукваме от работа. Защото ни е втълпено, че ние ако не ги постигнем тези неща, това е пряко свързано с стойността ни като хора. Че видиш ли, ако аз нямам работата, ако аз нямам постиженията и даже, знаете ли, не толкова онези всички неща вече, с които да се похваля вкъщи на мама и тати, ами всичко това, с което да се похваля в Инстаграм. И сега прощавайте, но защото го записвам това малко след като излезе новия албум на Тейлор Суифт и аз съм повлияна. Аз съм Die Hard Swiftie. Ето един интересен факт, който вече доста хора мисля, че знаят за мен, но да, много, много харесвам Тейлор Суифт. По ред причини, това няма да го говорим днес.
една от песните и от новия албум се казва Wishlist и в нея точно в този Wishlist тя изброява всички от нея неща, които хората искат. И всъщност им пожелавате, там всеки си ги заслужава и да ги получи. Но това, което тя си пожелава е всъщност само партньора до себе си, с къщичка, деца, те по-простичките неща. И самата песен идва много на време като контекст към това, което тук и аз си мисля в последните дни, че много искаме да постигнем сума ти работи, за да можем да ги покажем в Инстаграм. Много искаме да покажем тия всичките хайлайти и всъщност страшно много се влияем и от инфлуенсърите, от тези хора, които си изкарват хляба с това, тези, които това работят. И не малко пъти в кабинета ми се е случвало, когато някой млад човек дойде и се чувства по-потиснат, да ми покаже някой инфлуенсър и да се сравнява с него и да ми каже, добре, как може този човек да го може, пък аз да не го мога. И не може да си представите колко пъти ми се е налагало. Това става дума наистина за интелигентни хора и затова ми е важно да ви покажа, че тук не става дума за интелект, тук става дума за някои от тези психологически ефекти, които са колкото повече си изложен на дадено нещо, толкова повече го искаш и толкова повече почваш да го смяташ за норма. Дори това да са си абсолютно интелигентни хора, все пак започват да си задават този въпрос, добре, как да имам този живот. Много трудно някак си прескача, също много лесно прескача критичното ни мислене и започваме да си въобразяваме, че някъде там съществува един живот като във филмите, като в приказките, като Дисни филмчетата, който е само и заживели щастливо. А никога не е така. И слава Богу, имам шанса да познавам някои от нашите български инфлуенсъри и слава Богу, някои от тях да са си разказвали също личните истории, защото това не е моя работа да го разказвам, за да могат да посочвам на тези хора в кабинета, че всъщност не всичко е розово. И това, че някой е показал в Инстаграм своите хайлайти, своите успешни моменти, не означава, че целият им живот изглежда по този начин. Това е малко точно като една фотосесия за списания. Когато модела отиде да се снима, може да изглежда все едно всичко е супер топ, луксозно и мега вау и не знам си какво си. В следващия момент се прибира с трамвая вкъщи. Така че има едно залитане в една крайност, в едни очаквания, че живота трябва да бъде само в най-горния десен квадрант, където всичко е възможно най-блинк-блинк и най-лъскаво. И това ни изтощава. Това ни изтощава безобразно. Защото в тази хъсъл култура започваме да живеем в едно състояние на оцеляване, в едно състояние на постоянен стрес, все едно нещо ни гони. Точно е това, за което говорих в началото, нещото, което изпускаме, нещото, което само сега имаме възможност, да не говорим, че и целият интернет е пълен само с такъв тип продажби, които ни създават така наречения scarcity mindset или вярването, че няма достатъчно. И че само сега е единствената възможност, точно е сега на промоция специално, да си вземем даденото нещо, за да ни накара всъщност точно да се възползва от този ни модел на страх, за да може да взимаме решенията си от полето на страх. И ние живеем ли от това поле на страх, няма как да сме удовлетворени от живота си. И тук това го казвам с абсолютна категоричност. Не ме интересува колко пари изкарвате, колко пътешествия имате или какви приятели имате. Ако има и това усещане за задъхване и за трябва още, може още, давай по-бързо, значи живеете от полето на страха и няма как живота ви да бъде истински удовлетворяващ. Просто забравяме, че ние сме бозайници като всички останали, като Бакстър, който лежи в момента в краката ми, като Шели, която лежи през глава завита на леглото. Двамата все още са скарани. Мисля, че го разказвах миналата седмица, че Шели е оперирана и все още не мога да ги задобря. Но и двамата в момента са напрегнати. И им личи.
И толкова много изглеждат точно като хора, които живеят в този survival mode, този режим на оцеляване, в който просто те са тревожни. И си личи в движенията им, в дишането им, в начина по който се хранят, в начина по който спят, ако щете даже. И ние хората сме абсолютно същите. Когато сме фокусирани толкова върху това, което липсва и върху това, което трябва да постигнем на всяка цена и то възможно най-бързо, за да сме по-бързи от всички останали, за да не изпуснем нишата, за да хванем вълната и не знам си какво си, всъщност се изтощаваме безобразно. И какво се случва? Започваме да страдаме. И то по всевъзможни начини. Започваме да страдаме в личните си отношения, в партньорските отношения често, защото когато сме изнервени, не можем да сме особено в добри отношения с най-близките хора и често си го изкарваме директно на тях, защото са ни под ръка. Сексуалните ни отношения започват да страдат, защото ние, за да можем да имаме адекватни сексуални отношения, не можем да сме уплашени. Не можем да сме напрегнати. Просто това са буквално две противоположни системи и едната няма как двете едновременно да работят. Просто когато едната работи, не може да работи другата. Започват да страдат социалните ни отношения с приятелите ни, защото най-малкото почваме да нямаме време. Това колко често сте го използвали като аргумент? Нямам време. Нямам време. И самата аз си дам сметка колко често ми е на върха на езика да го кажа и как ми коства усилие да се спирам, защото знам, че това е лъжа. Няма такова нещо, като нямам време. Това е моя избор, който аз съм направила. И време се прави, когато дадено нещо ми е приоритет. Започват да страдат в работно отношение, започваме да страдаме и там вече може да тръгнем и в посока на бърнаут, защото колкото по-стресирани сме и това се хронифицира, толкова в началото може да бъде стимулиращо, да, може да е мотивиращо дори, обаче в един момент започва да ни коства перформанса, започва да ни коства качеството на резултатите, които можем да даваме, качеството на продуктивността ни, до един момент, в който отиваме в бърнаут, където вече има апатия и, честно казвам, много прилича на депресия. Където вече то се нарича и синдром на прегарянето. Това е бърнаута. Когато сме прегорели, не можем да искаме много повече от себе си. И нещото, което всъщност може много да страда и като че ли сме доста често, за съжаление, готови да си играем малко по хазартен начин с него, е здравето ни. Физическото здраве. И ето защо това ми е темата днес с моя запушен нос. Надявам се да не ви кихна от това подсмърчане. Защото това ми е редовният номер да се прецаквам по този начин. И вече няколко близки до мен човека, включително Тодор, го забеляза как когато имам нещо по-голямо случващо се в живота ми, нещо по-натоварващо, като тук много дебело подчертавам, че не е задължително да бъдат неприятни преживявания. Аз съм царицата, абсолютен майстор съм на това да се претоварвам с приятни преживявания. Да се прехранвам с вълнуващи моменти. И всъщност да се прехранвам с допамин. Когато имаме и такъв по-натоварен, емоционално особено натоварен период, и после се сривам. И после се разболявам. И на 4 дена не мога да се преборя с някакъв вирус. Защото беше рождения ден на Джая миналата седмица. Преди това беше рождения ми ден. Бяхме в Египет. Едно много интензивно пътуване. Предложението за брак. Преди това беше въпросния фестивал в Германия, който също беше вау от към интензитет. И сега повече от естествено е точно и това да се разболея и да си седя вкъщи. И знаете ли, една част в мен, хич не е малка част, е няма да използвам думата екстаз. Екстаз е прекалено силно и пак интензивна емоция. Всъщност е в възторг и в тиха радост от това, че съм болна. И е една хубава препратка към едни моменти някога назад във времето, в които си спомням как като тинейджърка сега мога да го кажа, се едно се саморазболявах, ама след това малко кокошката или яйцето. Но моменти, в които съм усещала, че ми идва в повече
И когато съм имала нужда просто някой се погрижи за мен, или изобщо съм имала нужда от грижа, съм си усещала, че ще се разболея. И буквално се е случило в рамките на, примерно, следващите 2 дни. Нарочете го, ако искате интуиция, ако искате някакво фино усещане на идващите симптоми или някакво самовнушение, както искате да го кръстите. Въпросът е, че още тогава си го бях навързала, че едното има общо с другото. И естествено, че и в днешно време точно нещо е такова би ми се случвало. И всъщност тук в последните години почти не бях боледувала, защото като че ли някак си го бях повладяла. Обаче някъде в последните, може би 2 години, 2 години и малко, нещо попресолих манджата. И тук крушата не пада по-далече от дървото, защото този пример го имам вкъщи наблизо от майка ми, която е от хората, които имат безкрайно много енергия и правят колко много неща едновременно, което хем е много възхитително, хем е ужасно изтощително да се наблюдава отстрани. И съм била съответно и потърпевш на всичко това, което казах, че може да страда, просто като виждам, когато другия човек го прави. Не съм виждала как е трудно да намерим време, за да се видим, да си говорим с нея, защото тя няма време. Хем съм го имала този пример и в същото време много трудно да се откъсна от него. Ето тук пак се връщам на това. Да, знам ги нещата и като ги знам какво, много трудно се прилагат на практика. И това всъщност ми беше и обещанието за нова година, тази нова година, 2025-та, не ми се получава. Но и тук последните 3 месеца мисля, че ще дам малко повече от себе си наистина да си го случа, защото седи на вратата на хладилника ми едно... надявам се да не чувате автоматичната хранилка на котките, която ги вика с моя глас. Но на вратата на хладилника ми седи едно листче с надпис "Бавен живот". Нещото, което много ми се иска и ми е много трудно да си го причиня, да си го подаря. Тук това второто нещо, за което ми се щеше точно да говорим, беше почивката. И много е интересно как, когато нещо ни е актуално, все едно, сега пак наистина не съм толкова убедена, че е Вселената, която ни изпраща знаци, ама да кажем, че може и това да бъде. Или по-скоро ние, защото вече сме на тази вълна, започваме да виждаме нещата, които така или иначе са там. Но тук в последните дни толкова много неща ми попаднаха точно за почивката, за бавния живот. Даже като ви го кача този епизод, ще направя съм едни скриншоти от един много готин нюзлетър, където се говори точно за различните видове почивка и колко са ни важни. Даже знаете ли какво е? Сега ще ги извада да ви ги прочета. Все пак да си ги имаме и тук записани, че това сторише там само за малко. По дяволите, ще поудея. Нещо направих, като тръгна да ви отварям въпросния нюзлетър и познайте дали това не спря да записва. Си говоря. Надявам се сега да не повторя тези неща, за които говорех допреди малко. Но да, втори опит, втори дубъл. Но нали съм казала, това няма да бъде редактирано, така че няма да се връщам назад да го слушам какво съм записала. Ако нещо се повтори, вероятно имало нужда да се повтори и е било просто необходимо. Така че, знаете ли, няма да отварям това нещо сега, защото ще вземе да прекъсне отново записа, а не искаме да поемаме такива рискове. Така, говорех ви за почивката и за това, че ми е трудна и на мен, защото аз самата имам такъв пример, защото крушата не пада по-далече от дървото. И е нещо, което аз съм видяла и от майка ми, която е жена с безкрайно много енергия и която може да прави страшно много неща едновременно почти. Слава Богу, и тя в днешно време все повече се научава да почива. Но сега ще се опитам наистина да не се старая толкова, да се сетя какво съм ви говорила допреди малко, пък да дойде, каквото има да идва. Така, и всъщност и покрай нея си дадох сметка, че била съм и аз потърпевш на всичкото това страдание, за което ви говорех, нали, когато започват да страдат различни отношения, защото е имало ситуации, в които ни е било много трудно да се разберем, да се чуем, да се видим, защото няма време. Така че знам какво е да си и от другата страна. И дайте сега да видим какво всъщност исках да ви кажа за почивката.
че това ми беше нещо, което ми беше много непонятно и трудно и съм се борила с него известно време, защото когато се изнесох и заживях сама, което беше всъщност още по време на университета, но тогава не го бях забелязала. По-късно вече, когато се прибрах в София и се изнесох да живея сама, започнах тогава да го виждам. И ако никога не бях работила върху себе си, вероятно нямаше да ми е направило никакво впечатление и щях да продължа да си го правя. Обаче това е малко проклятието на това да си работи върху себе си и когато забележиш нещо, че се случва, като че ли те превзема и се случва въпреки теб, започва така леко да ти намирисва. Така какво се случваше? Когато оставах сама, правех абсолютно всичко по силите си да си запълня времето с нещо и то това нещо най-често беше комуникация с някого. Да се видя с някого, да говоря по телефона, общо взето какво ли не да правя в рамките на някакво общуване преди да си легна. Обаче когато ми се налагаше да остана сама, защото не съм намерила такъв човек, например, ставах супер тревожна. Супер тревожна, защото не знаех какво да правя със себе си, когато съм сама. И какво правех, когато не можех да намеря начин как да си запълня времето, дигах си партакешите и отивах при нашите. Малко така с подвита опашка и отивах да се спасявам там, ако ще и за няколко часа да е дори, преди да си се прибера отново, за да си легна. Но бях изпукала времето, в което иначе може би щях да седа самичка вкъщи. И тук има едно клише, което може да сте го виждали по социалните мрежи. И то обаче не може да се изтърка, защото е абсолютно валидно. И то е, че ако ти не си добра компания на себе си, не можеш да бъдеш добра компания и за другите. Защото това има общо, мисля, че миналия път или по-миналия път, когато ви говорих за даването от поле на глад, мисля, че беше във втория епизод за манифестирането и усещането за липса, че когато търсех хората тогава, беше малко неистово, като такова тип, моля ви се, спасявайте ме. И виждах, че очевидно има някакъв проблем, защото аз може дори да не искам чак толкова много тая комуникация в този случай, което не е честно спрямо човека, но въпреки това го правя и я търся комуникацията само и само да се спася от моята собствена самота. И това, което започнах да правя, е да се уча, да съм сама, да прекарвам време със себе си в незадължително нищо правене. Сега не става дума да седя и да гледам в празна точка в стената, но да правя неща, които са си само за мен вкъщи и да се зареждам по този начин. Защото не знаех как се прави. И нещо, което съм разказвала на брой пъти в различни контексти, едно от нещата, които направих преди няколко години, беше да отида на вилата на един приятел, колега, за 3 дни, мисля, че бяха, или 4 дни, 3 нощи, абсолютно сама, с идеята да си изключа телефоните и да си направя такъв детокс. Изключвам телефоните, без книги, без филми, без нищо. Буквално идеята беше да остана сама със себе си. Първият път, като го направих, беше някакъв пълен ужас. Защото, всъщност не го разбирайте ужас, че съм седяла там в едно кюше и съм умирала от страх. Ами по-скоро си позволих да наизлязат сумати емоции, свързани с цялото преживяване. И беше много лечебно, бих го кръстила. И е нещо, което сега тук в последните месеци не съм го правила, но всъщност се старая да правя вече редовно. Точно така ходя на вилата на едни мои приятели, където в самото село дори няма обхват, но за всеки случай все пак си изключвам телефоните и ходя наляво надясно с един тефтер, в който си записвам каквото ми хрумне, а между другото, когато останете в тая тишина, вземат, че излизат толкова много ценни неща, толкова много творчество идва, защото той е глас на интуицията, на творчеството, той не крещи, той е тихичък, обаче когато сме го заглушили от шума на ежедневието, в което нон-стоп правим някакви работи, нали, хасълваме и постигаме и какво ли не, не можем да го чуем. И някои от най-хубавите ми идеи са се зараждали точно по такъв начин, на тези мълчанки.
Като не разбирайте, че абсолютно се да мълча, понякога си говоря сама, понякога ходя пея народни песни на едни крави, с които са единствените същества, с които си комуникирам. Понякога аз самичка си пея. Така че има различни варианти, но едно от най-очистващите и свързващи с мен самата преживявания. И някак покрай тях започнах да се научавам какво е да почиваш. Очевидно не съм цъфнала и вързала, защото е мена, болна вкъщи на дивана, но съм малко по-добре все пак отпреди. И моето искрено желание към мен самата е да започна да ги чувам тези сигнали все по-рано и да видя коя е онази част в мене, която толкова настоятелно бута лимитите, да се стигне до някаква крайност, за да мога да си кажа, добре, айде заслужих си почивката. И това го споделям, защото вероятно и на някой от вас им е познато. Че трябва да се стигне до изтощение, за да си кажете, ето, заслужих си почивката. Знам всъщност тази част в мен горе-долу какво прави. Придава си стойност. Защото ако някъде нещо в мене вярва, че аз ако не ги правя всичките тези неща, няма да съм толкова ценна. Няма да съм толкова важна. Което са неща, които са работени много дълго и в личната терапия, но все пак някъде в ядрото продължават понякога да се обаждат. И то може би точно в такива моменти, в които тук всъщност се включва нещо, което пък е типично за следващото поколение, за Gen Z, чието голям страх и тук знам, че за някои от по-старите поколения може да звучи малко странно, обаче пробвайте се да останете все пак емпатийни. Големия страх в случая е, че ако не стана вайрал, ако не достигна до много хора, особено посредством интернет, то аз съм никой. Та до някъде и това мога да го припозная като нещо така мое познато, че има една в мене, която иска да огрее навсякъде. И някак по този начин все едно да имам видимостта, която да ми докаже, че струвам, че ставам и така нататък. И затова съм и много щастлива, че в последно време започнах да отказвам някакви проекти, започнах да отказвам някакви участия, защото примерно не резонират с мене точно в този момент. Или точно тогава не ми е удобно. Няма как да го направя. И започнах аз самата много повече да се успокоявам и да си се намествам в собствената стойност, която тук една такава вметчица, всъщност тази стойност не би трябвало да се определя изобщо от външни фактори. Тук една скобичка, имам много хубаво видео в YouTube за това как да обичаш себе си и ще го оставя отдолу в линк в описанието, но там точно говоря за разликата между самочувствие и самооценка, които заедно правят увереността. Самочувствието е точно това да знам, че аз съм ценен, просто защото ме има, защото дишам и заслужавам любов и уважение само заради това. Просто защото съм човешко същество. Малко е като тези общо човешките права. Докато самооценка вече е другото нещо, което е на базата на това, което правя. Как оценявам постиженията си, как мога дори да има някакво сравнение с някой друг спрямо някой друг как съм, но по-здравата версия е спрямо аз вчера как съм. Или аз къде искам да бъда утре. Ама стига да не се отива в някаква крайност, да се изпада. Във видеото има много повече детайли, това как да се обичаме и така нататък. Но да, никой от нас не е имунизиран срещу едни такива съмненица, които понякога ни карат да правим много повече неща, за да си даваме тази добавена стойност, за да се чувстваме готини и да се чувстваме важни. И нещото, което пък много ми се иска да реабилитираме наистина, освен почивката, е един по-бавен живот. Защото знаете ли какво удоволствие е това да си остана вкъщи, да си се погрижа за дома, ама не да го правя, защото сега е еди кой си ден от седмицата или е време за есенно почистване, ами просто е така да си поседа вкъщи и да си го огледам и да видя какво искам да променя, какво искам да преподредя, например. Да мога да сготвя. Това се смяхме, че как така Тодор ми е предложил брак, пък аз не съм оправил мусака още. Направих мусака, чудесна стана, да знаете. Гръцка мусака, такава си поиска човек. Такива неща, които тук особено към жените ще се обърна.
Като че ли, ето малко едно непопулярно мнение и така леко провокиращо различни размисли, като че ли една идея предобрихме с еманципацията, момичета. Ама като го казвам предобрихме, имам предвид, отидохме в една крайност, в която и мъжете са отишли и за тях също не е добре да бъдат там. С това да се работи от сутрин до вечер. Например, имам близки мои приятелки, които работят в такъв тип сектори, особено финансовите сектори, където е на почит да се работи, да не си тръгваш, когато точно ти свършва работното време. И много така те уважават и приветстват, когато ти си тръгваш по нощите едва ли не от работа. И се гледа, не само, че се приветства това, но се гледа с лошо око, когато искаш да си тръгнеш на време. Когато искаш да имаш социален живот, когато искаш да имаш личен живот, който е отвъд работата. И това всъщност не ме интересува от кой пол сте, просто не е здравословно. Ние не сме направени за да седим затворени в едни офиси, в седнало положение, да гледаме монитор в продължение на половината от денонощието. Това е просто абсурдно. И тук малко един такъв призив искам да отправя най-вече към себе си, ама към света като цяло. Айде да е по-драматично. Да си спомним бавния живот. И тук нещо, което когато започнах да се замислям за този бавен живот, ми изскочи. Бях на гости при баба ми и дядо ми във Враца. Те да са ми живи и здрави. Баба ми стана онзи ден на 80, дядо ми след 2 седмици става на 80. Просто това е мястото там във Враца, точно в апартамента, точно в хола, където са пердетата, дантелените и точно в следобедните часове падат по един много специфичен ъгъл светлината и минава точно през дантелата, изгрява цялото помещение, което по принцип е по-усойно. Това е моето безопасно място. Това ми е мястото, на което се чувствам най-спокойна. Именно защото времето като че ли е спряло. И си давам сметка това колко лекува нервната ми система. И когато бях преди, може би ще станат вече 2 години, бях там на гости при баба и дедо, ми хрумна нещо, което даже съм го написала. Аз имам едни писания, които може би някой ден ще видят някакъв бял свят, които са малко по-така поетични. Че това е мястото, на което хем има време за всичко, хем нищо не се отлага. И че всяко едно нещо, което има да се свърши, то се свършва веднага. От сорта на чините веднага се измиват. Веднага като се накапеш с нещо, това се изпира. И също време има предостатъчно време за абсолютно всичко. Без бързане. И толкова се впечатлих от начина, по който те живеят. И как дори когато вече са на една възраст, в която може би все повече се замислят за края на това човешко пътешествие, как като че ли няма го това фомо, с което ние всички сме свикнали. Няма го това бързане, давай сега, тук трябва да преживея и това, и това, и това, преди да си отида. Давай, че да не изтърва нещо. А напротив има едно просто кротко присъствие в ежедневието, такова каквото винаги е било. По един толкова спокоен и красив начин. И си дадох сметка как това е едно от най-ценните неща, на които можем да се научим. Не толкова да... разбира се, другото е супер. Колкото се може повече от света да изживеем. Да, обаче това до така степен ни изпържва нервните системи, че е много важно да си спомним и другото. Онова, което може би си го спомняте, като растяхте, като бяхте малки. Ако сте играли навънка, най-вероятно сте играли навънка. Когато се прибирахте вкъщи, за да издете една филия с лютеница и сирене. Когато с баба ви гледахте сериалите след обеда. Даже уния моменти, в които си казвахте, Боже, колко бавно тече времето. Такива мигове искам повече. Такива моменти, в които времето тече бавно.
И няма нужда да се бърза за никъде, защото по дяволите то няма крайна дестинация. Има една единствена, която е сигурна за всички ни. Колкото и да се борят байохакерите да я отложат или даже да я премахнат. Но за сега абсолютно сигурна е за всички ни. И да, много е важно да не умрем преди да сме си отишли от този свят. Сиреч да живеем докато ни е времето. И също време да сме наясно, че живота може да бъде толкова нежен и толкова кротък и толкова красив в точно мъничките му нюанси. В тия малки нещица, които да ни успокояват и да ни връщат обратно в центъра ни. Защото, честно казано, не мисля, че баба ми и дядо ми или прабабите ми и прадядовците ми са имали лош живот заради това, че не са обиколили целия свят или не са яли в не знам си колко нови ресторанта или не са постигнали не знам какви безумни постижения огромни или не са изкарали някакви милиони. Всъщност тяхното е един абсолютно достоен живот. Такъв, който мога да си представя всъщност, че някой ден, когато дойде момента да си отидем от този свят, ако живея по този начин, мога да си кажа, че се радвам, защото не съм пропуснала живота от бързане. А понякога, когато искаме много да живеем, много бързаме да живеем, и то взимаме, че препускаме по край живота. И го изпускаме. Така. Май това беше за днеска. Много се радвам на обратните ви връзки, между другото, и много се радвам, че ви харесва това, което правя. Супер готино ми е да ви чета коментарите в различните платформи, така че продължавайте, моля, казвайте какво, как искате. И отново казвам, ако искате повече от мен, ако искате повече хора, с които заедно да се учите на тия работи, заповядайте в Джая. Това е мястото, където може да се срещнете с други такива себеподобни, като включително по повод рождения ден пуснахме и една нова версия, която е достъп само до общността, което ще рече срещите ни на живо и телеграм канала ни, където обсъждаме какво ли не. Даже сега гледах, че преди малко идват съобщения нови и сега ще вляза да видя за какво си говорим всички. Така че това като една такава първа малка крачица за навлизане в Джая. Пък вече, ако искате достъп до онлайн терапевтичните срещи, достъп до всичките курсове и всичките видеа, това са в другите различни планове, ама ще ги разгледайте. Хубава вечер ви пожелавам, защото е при мен вечер вече. Отивам да слушам пак Тейлор Свифт и да се гушкаме с Бакстър. Чао!